президент, но Давид никога не беше го срам от Господа. Той танцуваше, хвалеше Господа и го благославяше. Така ли е? Но религиозните християни не харесват това. Мисля, че е грях. Мисля, че е неугодно. Мисля, че само тази бавна песен. Не мога да разбера, че да се радваш в Бога е твоята сила. Това са много важни неща. Теб, кое те радва? Песните на азици те радват? Кое те радва? Силната музика ли? Кога Бог ще те радва? Давид каза, Господ е песен моя. И Давид каза, ще пее на Господа нова песен. Новата песен е пророческа песен. И Давид, когато отиде да види своите братя, какво става, той чу как Голиат викаше. Каза, има ли някой смел, който сме да се бие? Ако той ме уби, ние ще бъдем техни пленници. Ако аз го убия, евреите ще бъдат. Цялата войска на Израел нямаше един смел. Всички бягаха. А Давид в този проблем видя успех. Цяла войска виждаше провал. А Давид виждаше успех. Така ли беше? Цяла войска гледаше проблем. Бягаха. Давид каза, аз ще го убия. Той разбра как той чуе хули Бога. Аз ще го убия. Ама чай да видя какво ще печеля. И каза, какво ще дадете човек, който ще го убие? Зет ще бъде на царя. Данък няма да плаща. Каза, бас за мене. Халелуя! Човека и жена получи, и данък те плати, и прослави Господа. Ти какво виждаш? Днеска какво виждаш? Проблем ли виждаш? Или Божията слава? Голиат беше причина Бог да се изяви чрез Давида. И когато той го уби, един младеж, Бог искаше да покаже кой е той. Не колко силен е еврейски народ, колко силен е Господ. Той зато и каза, аз с меч с улици отивам към тебе, а в името на живия Бог ще те убие, каза. Защото войната е духовна. Истинно ти казвам, виж в хвалението Божията сила. На небето няма пастори, ние сме тук временно. На небето няма апостоли, временно. Но на небето има ден и нощ хваление към Бога. Не знам що. Обаче много добре знаеме, дори най-силните думи, които има, пише Библията, казват, свят, свят, свят е Господ Бог всемогъщия. Те там пеят ден и нощ, малки, стари, 24 старци, че те живи същества, свят, свят. И някой каза, аз ще отида на небето, ще горе с Давид, ще питам Ной, как е живял в рибата, ще горе с Авраам, как е водил народа, Мойсея. Искам да ти казвам, ако отидеш при Мойсей и да говориш, той ще каже, не ме закачи, не питай за морето. Ако питаш Йон, не ме питай как живееш в рибата. Що? Аз гледам Исуса. Всички ще бъдат съпривлечени от Господа. Никой няма да те обърне внимание да ти казва какво е правил на земята. Защото Господ ще привлече всички. И аз искам да ти казвам, от тук бъди готов да се насъдиш на Бога. Той е верен и Той ще направи в живота ти и в служението ти несравнимо повече, отколкото искаш или мислиш. Много повече. 20 години съм искал такава градинка. Бях млад пастор, 20 годишен. И аз съм виждал, че има нещо повече от една местна църква. Има нещо повече от църква. Трябва да бъде Божия народ обучен. Децата, сираците, бездомните. Много неща трябва да се правят. Обаче само се молихме. Нали, баща ми през годините и се служили в къща и бях млад, каза, Боже, дай ми го това. Бях млад на джамия, не знаех, че това е Святия Дух. Той го хареса, той го иска. Минаха близо 20 години. Те го направиха, мутри го използваха. Какво ли не, толкова с богат хора в Казанлък. Там е оръжието на България. И така направи Господ. Исках от мен 1 милион, мисля, че аз съм много богат, защото се държа като Божий човек. Не мога да се държа просек, защото най-богатия е Господ. Искам да го знаете. Той е най-богатия, той не е беден, той е най-богатия. Той даде изобилие от вода, изобилие от храна. Продължава да дава. Бог е неограничим. И се мисля, че аз съм много богат. И накрая вече оставиха, почнаха да чупят. И пак не са давали, пак не са давали. Аз се отказах. И вече имахме ново правителство. Дойде време, извикаха ме и казах, ще те я даваме. Как ще имаш ли пари да го направиш? Казвам, да. Аз нямам пари. Нямам пари, но аз имам вяра. Вярата е пари. Вярата в Бога е чудо. Вярата в Бога е бомба. Ти не можеш да се промениш без вяра. Делата искат изисквания. Това е закона. Това е причината хората да не бъдат чувствителни към Святия Дух. Защото ходят с виждане, а не с вярване. Авраам повярва Бога и това му се вмени за правда.
Авраам повярва в Бога и сина му не умря, а той го получи жив, защото знае, че Бог може да възкреси от мъртвите, понеже той не го съживи, не го възкреси. Искам да ти казвам, същата вяра на прошка е и същата вяра за живот, същата вяра за изцеление, същата вяра за финанси, същата вяра за всяко едно нещо. Не търсете да имате големи глави, да знаете много от Библията. Ако не живееш Библията, ставаш религиозен. Почва да ни харесваш Библията, почва да ни харесваш Господа, почва да ни харесваш църквата, пасторите, защото не го живееш. Библията е да го живееш. Той е хляба, той е тялото на Исус. Трябва да го ядеш, за да бъде сила. И слава на Бога, днеска тези градинки са наши. Милионери има и дадоха. Как? Без пари я дадоха. Без пари я дадоха, ще направя. И слава на Бога, почнахме да направим. Това е за Божията слава. Вярвам, че тук Бог има планове, затова сме тук. Ние не сме нещо повече от вас. Бог тук много силно се е движил Святия Дух. Тук има много добри пастори, Божии хора, служители, евангелизатори, апостоли и така нататък. Искам да ви казвам, ако не угадаш на Святия Дух, вратите ще бъдат затворени. Времето е на Святия Дух. Исус е отдясно на Отец. Сезва на Святия Дух, той не се е заминал. Не го ограничавайте. Аз мислих, че много знам за Святия Дух. Се съм чел книгите на Бели Хин, на Кетрин Кулман. На 9 годинки бях късен със Святия Дух. Мислих, че много знам. Но един ден той ми каза, ден на Пятидесятница, ти не знаеш за мен много. 33 години и половина живя Христос. Много знаете за Него. За мен не знаеш. Аз съм казал тук 2000 години. Тук живее Святия Дух 2000 години и повече. Исус е живял 33 години и половина. А Святия Дух 2000 години. Той е точно равен на Отец. Той е равен на Исус. На земята 2000 години отгоре е Святия Дух. Не бъдете слепи. Дайте място на Святия Дух. Той да действа. Той да се движи. Исус беше помазан със Святия Дух. Това е причината да станаха чудеса в живота на Исус. Защото Той беше помазан със Святия Дух. Той говореше за бедните, чрез Святия Дух. Той целяваше болните, чрез Святия Дух. Той развълши вързаните и огнетените, чрез Святия Дух. Кой съм аз? Кой си ти да си движим без Святия Дух? Това е да имаш хубава кола, гориво да нямаш. Мерцедес, БМВ да имаш, гориво да няма, стои на паркинга. Може да и Жигула да е заредена. Така и всеки християнин е мъртъв, религиозен, клюкар, защото не е пълен със Святия Дух. И аз извикам всеки да отвори сърцето си. И Бог за всеки има план. Той иска да изяви себе си. Той никой път не иска да изяви човек. Затова тук е Святия Дух. Не го спирайте. Дайте му място, той да се изяви. Халелуя! Повече от 2000 години той живее тук. И аз искам да ви насърчавам, канете го, каза ела, Святи Душе. Ела, ти няма да разбереш Библията, само от книги ще проповядваш. Аз съм проповядал много от книги, от касетки, но друго е той да ти говори, Святия Дух. Той е написал Библията, той е автор на Библията, Святия Дух. Изори Библията, той няма край. Друго да имаш твоето откровение, друго да имаш чуждо откровение. Пак го проповядвай, не е зле, пак е правилно, но друго да има твоето откровение, защото ти си личност, ти си уникален. Слава на Бога! Павел няма да има втори Павел. Ще има Асан, ще има Осман, ще има Ише. Павел си е бил уникален. Петър си е бил уникален. Няма кой да имитираме никого. Ще имитираме Исус Христос. А той е бил пълен със Святия Дух. Халелуя! Кой обича Святия да дига ръка? Кажи ела, Святия Душе. Ела, кажи му ела, Святия Душе. Кани го, ела, Святия Душе. Промениме, съживиме. Като служител, като хвалител, като евангелизатор, съживи семейството ми, съживи финансите, съживи църквата ми, ела и се движи, халелуя, тук е Святия Дух. Апостолите без Святия Дух не са тръгнали, те бяха слаби и немощни, дори се отрече Петър, великият апостол, Юда го предаде, защото знаеха за Бога, но не живееше в тях Господ. Ден на Пятидесятница Бог изпълни апостолите и те бяха смели. Не е нужно човешка смелост да промени света. Нужно е Божията смелост. Зато Исус каза, и ще приемете сила, когато дойде Святия Дух, и тогава ще бъдете свидетели. Предайте се на Святия Дух. Ела и си движи, Святия Душе. Ела промени. Всеки лично да те обича, всеки да те познава. Чрез тебе да бъде Исус изявен, чрез тебе да бъде Отец изявен, чрез тебе, Святия Душе. Халелуя! Ако сме те наранили, прости ни, Святия Душе. Това е причината Брашаван да е бил много мощно употребен.
И Бог го прицелил на място на Дух като Библията, защото не беше го срам от Святия Дух. Тук хората, вас ви е срам от Святия Дух. Искам да го казвам смело, вас ви е срам от движението на Святия Дух. Но ако те е срам от Бога и Той ще го срам да свидетелства за тебе пред Отеца. Не трябва да те е срам от Святия Дух. Трябва да го обичаш, да даваш място за Него, Той да се движи, Той да те промени, да бъдеш пиян от Святия Дух. Първите апостоли бяха и кръстени, и пияни от Святия Дух. Халилуя! Ела, мощни душе, напои с ново вино в новите мехове. Новите мехове почнаха от кръста, от Исус Христос. Той даде нов живот, Той даде ново сърце. Новото сърце не е циганско сърце, новото сърце не е турско сърце, новото сърце не е българско, новото сърце от Бога е. Затова новото сърце на Бога прилича. Не прилича на ром, не прилича на турчин, не прилича на американец. Новото сърце на Бога прилича. Той затова ни новороди. И Той точно в това ново сърце излива духа си. Той не излива духа си на ромското сърце. Ромското сърце, устни хубави хора, пълни с грях. Турците същата работа. Българите ужас. Европейците аман. Всички имат грехове. Нито една култура не е супер. Само Божията култура. Затова новото сърце е Божието сърце, което Той ни е дал. Халилуя! Преди изборите поканихме да се молим за няколко болни хора в едно малко село. Ходихме, имаше една жена, Саката, една година без да ходи. Обаче малко село, много малко хора живеят там. И ние ходихме да се помолиме и изкараха тази жена с столче. Говорихме с нея, но много деца има тая махала. И ние се молихме и Бог ги цари, тя почва да стане, може да ходи.